Здравейте хора, аз съм Бели Снеди и днес ще снимаме на Brawl Stars. Искаме да вдигнем Ебол на 800 купи, след това ще вдигаме други герои на 800 купи. То да е намек изглежда добре. Колко добре изглежда, ще видим. И благодаря късно. Просто трябва да може да се умолявам късно. Много супер. Тук малко трибуна. Супер. Сам деца е кръстил. Така че да изгледа като някакъв трайхардър. Тъмшите вече. Маляко ми прави. Что там сделал? 12. Добре. Дай. Добре, да изглежда хубави. Допреди ще да преобработим, 9 часа много ми се занимава. Добре. Сега просто трябва малко да внимаваме така. Добре, давай. Не ме интересува дали ще вкара дали не, важното ми е да спечели. Супер. Сега на 0 с 300. Хайде ще изиграме една игра. Какво? Трябваше това да си го екран. Нямам други скинове или я имам други скинове. О! Трябва да имам. Най-това ми харесва. Най-висок ми 1000. Толкова тук не е. Добре. Сега ще трябва да видим. Днеска ми е най-голям от друг път. Никой не се пада от този месец. Сега е 9 до 9:19. Ще снимам време. Сега ще поиграем малко на това. Защото ще трябва да играем дефолт. Чайте, че объркам да снимаме. Обърках името. Думата ми. Малко ми се спи. Екшън камера. Едгар. Мале. Ма брат. Той ме бие, защото е. Нито ми е тъпо, на мен дори ме смеш, защото пича е слаб, той не може да се нацели и той се е взел
Такава си го, където да му е хипер лесно. И речника си го държа. Какво си мисля, че не мога да псувам ли? Че във видеята не го правя. Това просто... Не ми се занимава по-това да го... Дори е добре, няма значение. Че много път като забравя някой ти нещо, който съм да реагирам. Айде още малко, четвърто място да стане и съм доволен. Станат 800 купи, айде и просто там където. Айде. Ще сега някой да ме убие. Охо, Данчо. 1v1. Не искаш? Охо. Ще да има такива. Не, да не. Трябва... Не, фукай мисля. С 0. Сега ще го вдигаме. Трябва, че малко днеска от прическата телефона ми е с космос, малко съм се такова. Или съм се ръцете. Не че съм се притеснил, просто да. Нищо. Удар, брат. Който беше. Добре, загубихме. Ето още малко. Да може ще да бъде. Нямам време кога да ги настигна един кил да направя. Още само такова. Купи 1800, после ще вдигнем може би още един герой и после се надявам. Сега е 9.24. И за какво трябваше да ме оцелиш? Това е късмет. Това е ясно, че тук сега ще умре. Еми, това е. Добре, нямам проблеми. Ето може да го цеш. Добре. Рундата е взет. Той как успя да ме нацели? Как знае? Не, той имаше само. Печелихме. Ще малко.
Те също бият. Сигма. Добре, оцелих го. Това го оцелих. Тук няма. Защо няма да го оцелих? Обаче Сигма е прецакан. Еми, хубаво. Еми, 3 в 1. Един човек да убия, другите да си умират. Тук, че тия моите още малко ще иска да влезете там в храстите и сме готови да умрем. Това ме любимо да умирам. Направо. Ето, те не искат да играят, стоят на едно място. Добре, супер. Късмет голям. 104 вече сигурно 2 месеца го събира. Не знам, тази игра аз се снимам сам колкото за клипа, вече малко ми омръзна. Така е. Ако път ще ми омръзна, друг път ще ми се да играе. Той че днес ходих за почески малко. Съвсем се е такова. Не съм се взимал, защото днеска бях с приятели. Да. Добре, убихме. Там още малко дълго за мен. Успя ли нещо да направи? Не. Какво правиш, бе? Обаче къде? Той че му изплаши. Ами добре, в крайна сметка. И пак останаха всичките по над 300 демидж. Пак целите. Това хайпа, супер, любим. Добре, сега. Според мен Dynamite ще трябва да бия. Чако Dynamite загуби. Браво, браво. Те не иска да хитва. Скоро не знае как. Не знам, човек с 800 купи. Сякаш да не знае колко далече може да хитва. Отиди там, натам, нагоре отиди към уния, към трите колончета, дето са с 3. Браво, влезни точно. Абе, какво правиш, бе, човек? Супер, супер, супер. Благодаря ти много. Благодаря ти много, бе. Добре, бе. Едно нещо да ви кажа.
ако някой път правите клипове, надявам се точно на вас да не го направя точно нарочно, че да ви го съсипа клипа. Но няма проблем, аз ще се изиграя. Добре да играя сам. Ау, але всяко загубим. Пустим. Помогни, Едгар. Едгар. Той е Едгар. Ясно. Едгар няма ултимейт. Не го ходи. Браво. Там. Охо, айде. Хайперчарч. Методик е много. Този го обмраза колко. Да им говори повече. Хитва му. Надявам се. Чакай. И една игра. Пак е добра. Ще да изиграем едно. Сега просто говоря тихо, не че нещо, просто говоря. Микрофона ми е достатъчно силен и... Ако говоря само... Не бе, пич. Айде, още има да умрем. Пето място. Още един. И супер. Колко би искаме? Така. И някой цеш. Малко по-близко. Нищо. Четвърто място. 500, 800 кубис. Отваряме. И така хора, мисля да днешния клип да приключваме. Надявам се да ви харесало. Ако е така, не забравяйте да се абонирате за канала ми, да ви включа камбанката, да получавате известие, когато качвам нови клипове или други неща и да го харесате, да пишете в коментарите дали ви харесва. Чао и до следващия път!